един случай на наш клиент, когато консултирахме миналия месец. Да, дойде много разтревожен с запорирана сметка от НАП. Започнахме да разглеждаме причините за запора и направихме един анализ и аз предложих следната стратегия. Собственикът се свърза с адвокат, за да може да разбере дали вината е изцяло негова или е на предходния счетоводител. Успоредно с това предложих на клиента да изпълни препоръките от НАП, да издири необходимите документи, като по този начин, изпълнявайки тези указания, данъчната тежест намаля. Следващият етап беше да се разгледа подробно историята на всички задължения и ако има такива с изтекла давност, то с документ към НАП се прави молба, за да бъдат погасени по давност. И третият етап е разговор с ръководството на публичните изпълнители за съставяне на погасителен план, според който да не се разстройва бизнесът, да не се разстройват паричните потоци и да се направи така, че постепенно да се погаси това задължение. Успоредно с това консултирах клиента за нови възможности за неговия бизнес. Тези възможности дойдоха. Клиентът се стъпи на краката, успокои се и преди една седмица ми се похвали. Аз погасих всичко, платих всичко. Благодаря ви, имам нови идеи и започвам да раста. Бъдете прозорливи, следете си всички задължения към НАП посредством електронните услуги на НАП, проверявайте ги и проверявайте състоянието на вашето счетоводство. Пожелавам ви успех! В месец март имаме програма за безплатно консултиране по горещи въпроси. Заповядайте, свържете се с нас.